Здравейте, аз съм Шопарти и в момента пак продължаваме с Имам си ферма 2. Кажа всичките клипове, може да ги изгледате поредицата, която тази поредица ще продължа 25 епизод. Там плейлистите ще има всеки епизод. Сигурно. Добре. Дано навън вече да не вали. Аз съм играл, когато вас ви нямаше кълнаса. Добре, събудихме се. Казах ги, че ще посъда моркови, но просто толкова бързах, че забравих. Кошчетата се яйте. Да, казах ви как по-лесен начин. Еми тук кликвате ми я под ръка, така че щупане. Извинявайте, че пак ми се случи като онзи клип. Съжалявам. Добре. Текстичката ми е под ръка, така че ще щупа. О, аз имах и това клипче, ама клипче аз това. Може да си хъба. И така можете просто. Тук нямаше ли яйчица, бе? Аз съм ги обрал. Явам дали ще се роди кошчица. А моля се. Кошо. Е, тук къде? Злезнете ма пит. Минало лесно, батки. Кота и газ. Тук много бързо трябва да го направите. Бе, при качките няма да влизаме. Къде ми отира косата? Добре. Знаете ли какво става в моята версия на Майнкрафт? Значи аз докато не снимах и не бях на Survival, си взех една кравичка, гъбена, нали, да видя какво ти дропва. Като беше. Аз мисля това ще ми дропне гъби. И това познайте какво ми дропне. Само кожа от истинска крава и нищо друго. Внимателно. Това е много странно. И на Survival пробвах, докато не снимах, извинете. Следващия клип ще ви покажа. Пак не става. На компютъра може да става, но при мен не става. Добре, да трябва да месец един селенчо. Ако добре, кой е? Той е. Не ми се убият сега зайци. И бе. Това, добре, той звучи добре, защото аз искам да построя едно земно нещо специално. Еми за 5 дена работа. Добре, бате, това е добра сделка, все пак е Iron Shovel и е единичка. Ама пак се купая много бързо, аз даже сега мога да ви покажа. И Iron не е, например, Gold. За Gold 5 диаманта. Това никой се не го пробута на никой. Гледайте. Няма да си го включвам, защото да ни... Ето гледайте колко бързо. Аз искам да покрия специално едно от земя. Те тук... Се направя едно тунелче, искам. Това ще е идеално, защото аз съм забравил да си взема лопатка, а не ми се дропва. Защото аз в мен нямам и дърво. Ще правим едно тунелче. Да равниквам на кокошките, това ми трябваше. И хора, тук ще приключвам с този клип. Както казах,
Не забравяйте за фен срещата някъде юни месец. Това беше всичко от мен. Абонирайте за моя канал и бай-бай!